Здравейте, Радо е зад компютъра и в проект от няколко видеа ще покажем решението на тази задача от програмиране 51, която е Function Calls with our Functions или ние нарекохме Function Calls Extended. Показваме решението на тази задача, защото тя не е от особено лесните задачи, има писане в нея, има мислене в нея, но по-важното от това е, че тя е задача, която изисква разбиване на по-малки стъпки, за да може да лека по лека да стигнем до финалното решение и накрая да направим този fine-tuning с corner кейсовете, които има в тази задача. Какво представлява задачата? Дефинираме някакъв език от функции. Какво означава това? Това означава, че ще може да запишем функции по този начин. Това е като string, това е функция f, взима аргумента x и връща x плюс 1. Възможно най-прости математически функции, които винаги ще са на един аргумент и винаги ще работят върху интеджерите. Тоест, хиксовете винаги ще са, или игреците, или както кръстим аргумента, винаги ще бъде интеджер. И освен това, единствените операции, които ще поддържаме между аргументите, между самият аргумент, е плюс, съответно и минус. И това, което казваме, че в една функция, де факто може да има изиквания към други функции. Ето по този начин. f4 от x, всъщност е inc x и inc 1. И освен, че може да викаме други функции, може на функцията да даваме същия този аргумент и освен това може да даваме някаква стойност, integer стойност, което прави към края задачата малко по-интересна. Така, и какво всъщност се иска от задачата? Задачата се иска следното нещо. Четем някакво число n и на следващите n реда четем толкова на брой функции. След като сме прочели функциите, четем композиция на тези функции. Композицията на функциите се обяснява в предната задача. Ако тръгвате да гледате това видео и да решавате тази задача, е хубаво да сте решили предната задача, седмата, която става на въпрос за предефинирани функции и да изсметнем тяхната композиция. Накрая четем аргументът x и трябва да кажем колко е отговорът, когато изпълним ето тази композиция от функции с нашето число x, където функциите сме ги дефинирали малко по-горе. Тоест, задачата наистина е интересна, има доста неща, които трябва да съобразим. И обикновено хората, когато попаднат пред такава задача, се плашат. Защо се плашат? Защото има много неща. И човек обикновено опитва да реши цялата задача наведнъж. Мисли как ще реши цялата задача наведнъж. Може да има неща, които не са му ясни от самото начало и това води до блокиране. Така че сега отваряме клипса, аз ще направя някакъв план. Първото и много важно нещо, което искам да направя за тази задача, супер важно нещо е да разбия задачата на подзадачи. Това сме си оговорили и по време на програмиране. Много е важно. Първото нещо, което трябва да направим, за да успеем нашата задача да се получи както трябва, е да разбием тези задачи, тази голяма задача, някакви малки подзадачи. И по възможност, тъй като пишем на Java обектно ориентиран език и ни позволява да използваме част от абстракцията, интерфейси, абстрактни класове. Аз началото ще мисля без интерфейси и абстрактни класове, накрая ще отидем на там, но искам чрез това, което ми дава Java, да направя нещо като скелет на програмата. Какво означава скелет на програмата? Искам да направя абсолютно всичко, което ми трябва като класове, да помисля какви методи ще ми трябват, няма да пиша конкретната имплементация на тези методи, ще върна null или празен string или нула, няма значение, но искам да прочета входа. Това какво означава? Това означава, че искам да прочета входа, да си създам всички нужни класове, да отпечатам резултат. Сега този резултат ще бъде грешен. Грешен ще бъде резултат, защото аз искам да направя скелет на програмата. Мен ме интересува как ще изглежда всичко, а не как всичко ще стане вярно. Така че това ще ми бъде моята първа точка, нали? Да видя как да разбия тази задача на подзадачи, да направя някакъв скелет на програмата и вече нататък. Нещата съответно са лесни, попълваме нужната имплементация. И виждаме имплементация, виждаме кое ще ни бъде трудно. Сега, ако погледнем задачата, имаме няколко подзадачи в тази задача. Едната задача е да представим по някакъв начин функция. Ще видим как ще става. Другата задача е да представим по някакъв начин композиция на функция. Но това ще видим как ще стане. Третото нещо, което трябва да направим е, когато ни се даде аргумент, да може всъщност да изпълним тази функция, т.е. да изпълним някакъв математически израз. Това е много интересна задача. И освен това, в изпълнението на математически израз,
Както виждаме тук малко по-долу в примерите, може да имаме функция, която вика други функции, ето по този начин. Може да имаме функция, която вика други функции, не подавайки хикс, а подавайки де-факто някаква интеджер стойност. Така че имаме няколко различни задачи в нашата програма. Аз сега ще ги запиша тези различни задачи. Нали, ще кажа така, пише в момента Markdown различните задачи. Тук имаме една задача как да пазим функцията. Това е нещо, което трябва да помислим. Как пазим функцията. Така, как представяме композицията. Така, и как правим evaluate-ването на математически израз. Тук има труден и лесен начин. Ние нарочно сме ви дали тези ограничения, ако се чуете защо е само плюс и минус. Дали сме тези ограничения, за да може да го решите по лесния начин, с идеята след това, ако ви остане време, да го решите по трудният начин, който си има алгоритми, с които се прави това нещо. Това са ни различните задачи. Добре. Първото нещо, което мен ме интересува, е да си взема входа. Искам да прочета входа, защото тогава ще почна да мисля в посока какво ми трябва. Така че аз ще направя един клас, който ще окръста function calls extended като задачката. В този клас ще направя един public static void main. Така. И тук ще си дигна стандартно един скенер. Няма никаква мисъл в това, което пише в момента. Скенера взима in. И сега, виждам какво се иска от мен да прочита на входа. Иска се да прочита, ето тук, число на нов ред. Тук ще трябва да ползвам next line да го парснем към integer, защото ако прочита next int, следващият ред ще щупи, така че трябва да прочита число. На следващите n реда да прочита по един string, след това да прочита още един string и накрая да прочита един integer. Ами добре. Нека тогава да го направим. Сега, имаме известен проблем, когато четем число на нов ред, че трябва да парснем целия ред, трябва да прочетем целия ред и да го обърнем към integer. Това нещо не го правя няколко пъти, така че аз казвам следното нещо. Int fcount ще го кръстя, ще бъде integer е класа, който всъщност представлява референтният тип за int примитивния тип. Знаем го това нещо от generic тайповете. Integer класа има статичен метод, който се нарича parseInt, който взима string и ако успее да го парсне, ни връща integer стойността от този string, т.е. изкарва integer стойността от този string. Ако не успее, хвърля exception. Така че аз искам да кажа fcount scanner next line. Така и за да сме сигурни, че сме направили както трябва, ще output на този count. Пускам програмата, въвеждам ето тук долу, вижте, въвеждам 5 и изкарва 5. Супер. Добре. Сега трябва да завърта следващата n реда. For int и равно на 0 и по-малко от fcount и плюс. Тук ще казвам string next f. Следващата ни функция ще бъде scanner next line. Така. Супер. И след като се завъртява този цикъл, трябва да прочита композицията. Composition ще бъде равно scanner next line. И накрая хикса, integer хикса ще ни бъде scanner next int. Сега, за да съм сигурен, че всичко работи както трябва, пускам програмата и ще copy-paste на инпута, който ми е даден като пример. Ако не получих exception, значи си чета инпута както трябва. Обаче само по себе си тази програма е абсолютно безмислена, защото аз чета инпут. Аз не ползвам тези локални променливи за нищо. Както виждате, ето вижте nextf, composition и hix, аз не ги ползвам за нищо. Така че сега в момента да помислим как ще представяме, ето вижте имаме как пазим функцията. Как пазим нещо в Java? Ами под някаква форма на клас или под някаква форма на string. Функцията не идва като string, вижте. Функцията идва като string. Което означава, че аз искам от този string по някакъв начин да създам обект, който ще бъде функция. Така че аз ще направя един нов клас, който ще кръста този клас function. И този клас function, без да правя излишни абстракции в момента, интерфейси, абстрактни класове, ще кажа, че това ще ми е функция на един аргумент, този аргумент винаги ще бъде от типа integer. Така. Какво ще прави моят клас function? Нали, един клас има състояние, съответно има и действия. Това са ни атрибутите и методите. Ами, една функция, ако погледна задачката,
това, което ще трябва аз да знам е, когато ми се даде композицията, ето тук, аз ще трябва да знам името на функцията, да мога да извикам тази функция по някакво име. Това може би ще ми е полезно. Освен това, в самата функция, в самото тяло на функцията, аз имам име на функция извикване към някаква друга функция. Тоест, името на функцията е нещо доста важно и ако се замислите, името на аргумента също е нещо доста важно. Така че аз ще запазя за сега две неща. Ще запазя един private string fName, което ще бъде function name, и ще запазя един private string argument name. Ето така. И освен това, аз по някакъв начин трябва да запазя бодито на самата функция. Трябва да запазя израза, който се държи като тяло на самата функция. Което означава, че това нещо ще го запазя също като string, ще го кръста fBody. Ето така. Имаме function name, argument name, fBody. Идеално. Това са ми трите важни неща за една функция, които ме интересуват. Как ще ги взимам, как ще ги правят, не ме интересува в момента наистина. Ще направя по един getter за тях, public string, get name. Това е ясно, return fName. Така, сега ще кажа public string get argument name. Връщам argument name. Така. И public. Тъй като string е референтен тип, това сега ще върне null, но пак не ме интересува. Даже не ми трябва getBody. Не ми трябва getBody. Защото body е вътрешното представяне на функцията. Обаче, какво искаме да правим с функция? Това е нещо, което трябва да се замислим. Ами, ние искаме да извикаме функцията и да получим резултат. То, де-факто, това е идеята на самата функция. Което означава, че аз тук трябва да извикам по някакъв начин няколко функции една след друга, но това означава, че трябва първо да извикам dex с 5, после int с резултата и после int с последния резултат. Така че аз трябва да имам публичен метод, public, който, тъй като функцията действа върху интеджери, връща integer, ще го кръсти evaluate, взима integer и за момента, за да се работи всичко, ще върна хикс. Тоест, това ми е публичен интерфейс на функцията. Аз искам всяка функция да мога да evaluate. Това е най-важното нещо за мен. Да й дам хикс и тя да ми върне резултата на базата на бодито. Как ще става това? Това е отделен проблем. Не се интересувам от него в момента. Помнете, разбиваме задачата на подзадачи. Първото нещо, което ще направим е това. След това ще решим всяка подзадача отделно. Окей? Окей. Така. Evaluate-ваме, взимаме хикс, връщаме за сега хикс. Трябва да знаем името на функцията, трябва да знаем името на аргумента. Това ще ни послужи, когато най-вече парсваме израза, т.е. когато изчисляваме тялото на една функция. Ами, добре, какво означава това? Това означава, че аз, за да създавам функция, това, което ме интересува е цялото тяло на функцията. Така че аз в body, даже няма да го кръстя body, ще го кръстя source. Ще го кръстя source на самата функция. И ще кажа, че има един конструктор, който ще взима source на тази функция и казвам this source равно source. Идеално. След това по някакъв начин мога да си изкарам името на функцията и аргументите, но това не ме интересува за момента. Така. Сега, тук, където ми е основния клас, аз вече съм си създал функция, взимам source на тази функция. Тук, където ми е основния клас, аз взимам source на функцията, което означава, че сега може да създам, ще си направя отгоре, ето тук, ще си направя един списък, един array list от функции, защото вече аз имам, ще окръста all functions, ще бъде new array list, така, защото аз вече имам тип за функция, така че вече най-спокойно мога да си създам списък с функциите и това, което мога да правя е, освен да си взимам стринга, да създавам една нова функция, която да се конструира от този string и да си пазя тази функция в списък. За какво ми е списък? Защото трябва да знам всички функции, кои са. Така че този списък ще видим дали ще прерасне в нещо друго след време. Окей. Вижте сега. Имам всички функции. И това нещо може би е предостатъчно за сега за мен. Какво друго трябва да направя? След малко в друго видео ще се върнем и ще имплементираме нещата за функцията. Окей. Имаме клас, който представлява функция и аз сега ако викнем evaluate на тази функция, то това би свършило идеална работа. Въпреки че връща хикс, ще работи. Така. Следващото нещо, което четем на входа е композицията. Ето, вижте, тук ми е композицията. Сега, тази композиция е разделена с разстояние и точка между всяка функция. Аз ще направя един клас, който ще окръстя function composition. Вижте каква ми е идеята. Всяко нещо отделно, което имаме, си го представям чрез клас. И то function composition
това, което ме интересува, композиция на функция отново връща функция, което означава, че evaluate има добра идея композицията на функции да има същия метод като функциите. Защо? Ами, защото аз тогава ще викна просто evaluate на композицията на функции. Композицията на функции ще знае всички функции, които и са се подали като аргумент и няма да има никакъв проблем. Окей. Сега, ще дигна един конструктор на тази композиция, function composition, и това, което ме интересува, е за сега да си взема стринга с композициите. Така. И всъщност трябва ли ми всъщност стринга с композициите? Аз ето тук чета стринг. Тук чета стринг от инпута, на функцията като аргумент и давам стринг, което означава, че на композицията на функции като аргумент аз ще дам стринга, който представлява композицията, който представлява този стринг. И може би е добра идея по някакъв начин да пазя кои са функциите в тази композиция не като string, а като типа function. Окей? Тоест, аз сега имам композиция и аз мога да кажа следното нещо. Мога да кажа string functions, ще бъде равна композицията, ще го сплитна по точка и разстояние. Това нещо ще ми върне списък от всеки един елемент, разделен съответно с разстояние между точката от двете страни. Split е супер удобен метод. И мога да кажа for string f functions. Тук по някакъв начин трябва да взема function функцията от името и f. Ето вижте къде идва името в действие. Аз тук имам string f. Това е името на функцията. Ето тук представлява името на функцията, което означава, че аз по някакъв начин трябва да разбера кои са всички създадени функции и да им взема името. Мисля, от името да мога да взема функция. Защо? Защото искам да пазя, искам да пазя private array list от functions new array list от намерите са от тук. Така. Сега, това искам да го пазя като състояние на function composition, т.е. искам композицията да знае кои са и функциите в композицията. И тук въпросът, който ще питате, Радо, ти нали тук имаш същия този array list с функции в един вид в мейна. Да, ама това са всички функции. Аз в композицията може да имам по-малко от всички функции, така че ако дам този списък с всички функции на композицията, ето тук, сега ще кажа, вижте какво ще кажа, function composition така, това ще го кръста composition input, composition, new function composition от composition input, ето така. И аз тук искам да дам това, което ми е дадено като вход, а не всички функции, които са ми дадени като вход, защото аз мога да въведа. Мога да имам такъв пример, в който въвеждам 10 функции, а в композицията ползвам само 2. И ако дам всички тези 10 на композицията, то един вид композицията ще бъде от всички тези 10 функции, което няма да е правилно на съответната задача. Така че трябва да направим разграничение тук. Аз давам входа на Function Composition класа и той ще се оправи тук по някакъв начин, ще видим как трябва да вземем. Това ще е следващото видео, ще си говорим за контекст, как да дадем контекста, кои са всички функции. Има много начини и ще покажем един съответно от тях. Така, и вижте какво остана. Накрая остана да кажа CISO composition само, .evaluate Hix. Ето, вижте. Направих скелет на програмата. Имам клас function, който ще се грижи да представлява функция, най-важният evaluate метод. Имам клас function composition, който ще се грижи да представя композиция на функции, най-важният evaluate метод, който ще изчислява цялата композиция. И какво правя? Чета входа, построявам каквото ми трябва за сега, отпечатвам изхода. Тоест, аз сега ако си копирам този вход, пусна програмата, пейсна го, ще получа 5. Това няма да е верен резултат. Вижте, ние направихме план в началото. Да отпечатам резултата, то не ме интересува, че е грешен. Интересува ме, че аз съм си направил скелет на програмата. Чета входа, създавам всички нужни класове и отпечатвам резултата. И сега, в следващото видео ще си говорим за контекста, как композицията на функцията тук да вземе функция чрез името й и след това започваме да евалюейтваме
първо композицията на функции, използвайки stack, и накрая да evaluate изпълнението на една функция, което всъщност включва най-много corner кейсове, и с това задачата е решена. Както виждате, много важното нещо е да разбием задачата на подзадачи, да направим скелета на програмата, да получим грешен отговор, но някакъв отговор, и след това да почнем да мислим по по-сложните неща. Следващото видео е за контекст.